Здравейте! Казвам се Славчо Атанасов и съм главен технолог на предприятие Пикант. Предприятието произвежда продукти от мляно месо с марката Бей за нашия партньор Калфан. Продуктите са от постоянен контрол и мониторинг на ТЮФ. Заповядайте да проследите етапите на производството. Купуваме месото от селектирани доставчици. Началото на всяка производствена задача започва с измерване на температура и pH на месото. Каймата на продуктите Брей се приготвя само от чисто месо. Бут, врат, плешка. Продуктите Брей се произвеждат по утвърден стандарт Стара планина, който не допуска наличието на изкуствени консерванти в местните продукти. Преди да се опаковат в производството, естествените подправки се подлагат на вторичен оглед за свежест и аромат. Омесването на всички елементи е нашето умение, което позволява да получим сочна хомогенна смес. Каймата се оставя да зрее необходимото време за усъвършенстване на вкуса. Следва машинно оформяне на кюфтетата. Продуктът бързо се охлажда до посочената на опаковката температура. Колкото по-бързо става това, толкова е по-вкусен и запазва качествата си. Използването на кислородна газова среда при опаковане гарантира непроменено качество на продуктите. Производството на Пикант Трейд е сертифицирано по водещия международен стандарт за безопасност на храните IFS и е обект на постоянен мониторинг от страна на ТЮФ.